Good evening, everyone. From myself, my wife, piano player, Nara Nina, I would like to say thank you for my children. Thank you. We've been very, very happy to perform today in Sofia, and I would like to thank first AGBU organization and organization, and especially Sonia Awaka and Luciana to make it all this possible. Thank you.
Thank you.
изпълнение. Напомняме за нашата Армения, за много баджанян, ноктюрно. А сега ще изпълня за вас едно произведение на великия, наистина великия композитор Саяд Нова, който е живял през 18 век. Той е свирил на каманча. Трудно ми е да ви обясня какво е каманча. Каманча е един инструмент, който може би по нещо напомня скулка, но звучи по-различно. Тъй като аз не свиря на каманча, може би следващите 10 години, някой ден, ще опитам аз да се науча да свиря на каманча. Затова ще използвам един инструмент флугелхорн, който не звучи точно като каманча, но звучи също така меко като този инструмент.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.